15 наши срещи. Над 800 човека дойдоха на тези събития. Направихме десетки сделки заедно, постоянно чуваме как всичко става все по-лесно и по-добре. И точно по тази причина ние сме абсолютно убедени, че можем да си съградим това наше нещо с всички такива топли, които можем да сложим заедно. И затова ето е нашата нова къща, това е Арби. Това е нашия начин, по който можем да вървим напред. Здравейте, колеги! За първи път държа микрофон пред такава голяма аудитория. В презентацията сме се постарали да бъде за брокери, които тепърва настъпват в новото строителство, не са наясно с документите, не са наясно как да говорят с инвеститор, не са наясно как да ги презентират онлайн. Въобще целият стъпков процес така, както ние сме го видяли през нашите очи. Мисля, че нашия бранш е готов за промяна. Промяната я правим всички ние, когато се обединим и когато направим подобни събития възможност за всички. Да споделяме знанията си помежду си, за да се учим по-добре един от друг. Събитието е много интересно. Аудиторията е различна, с различен опит. Въпросите са разнообразни, което пък нас ни кара в последствие да се замислим, да надградим ние също нашите знания и да бъдем максимално полезни за всички. Това, което ме кара да застана пред толкова голяма аудитория днес, е, че разказвайки своя опит, своите премеждия дори в този необятен пазар на недвижимите имоти и обучавайки своите партньори, своите колеги, тъй като аз почитам наистина за партньори, това повишава общо нивото на нашия бранш и ни кара да вдигаме професията на едно наистина друго ниво. Един от основните проблеми, защо всъщност аз се включих и подкрепям цялата организация, която всъщност представлява Арби, това е отворения пазар, за който ние се борим. Обявите, които съществуват за частни лица, са едно от най-лошите неща, които ограничават не само купувачите, а и голяма част от продавачите, без нито една от двете страни да го подозира. Това не помага нито на страната, която продава, нито на страната, която купува, още по-малко на всички, които работим в бранша. Така че се надявам за едно по-добро бъдеще да успеем поне от части още тази година да се преборим с този проблем. Здравей, Вяра! Искам да те поздравя, ти си първият член на Арби. И най-важният ми въпрос днес към тебе е: какво те накара да влезеш в асоциацията и доколкото знам, не ти трябваше много дълго време да мислиш. Да, така е, Злати. Нямах търпение първо да подам документите, за да стана член и част от тази добра инициатива. Истината е следната. Бранша в момента има огромна нужда от такава асоциация. Пазара стана изключително тежък за всички нас. Ако ние не се обединиме, не бъдем заедно всички, в крайна сметка всички ще страдаме. И най-вече клиентите на пазара. Да, те винаги... Асоциацията ми даде знак, че се мисли в посока събиране на съмишленици, такива, които да бъдат лоялни, коректни и отговорни. И всички ние трябва да дадем един много сериозен отпор на некоректните агенции с налагане на некоректни практики, което наложи и много лошо име спрямо и професионалистите на пазара. Иначе тези три основни принципа смятам, че те са водещи във всеки един бизнес. И те всъщност могат да се обобщат с една единствена дума и това е доверие. А това всъщност гради взаимоотношенията между клиенти и между самите нас, като участници на пазара. Много ти благодаря. За нищо. Аз благодаря.